с спящите от конкретни индивидуалности, които за добро или лошо имат собствените си претенции на света. Това доведе до демографските проблеми и криза, за която се говореше, аз бях студент в този университет към 85-6 година. Но това бяха проблемите на развито общество. Проблемите, както на една Германия, когато, разбира се, проблемите на когато семейството не създава деца, за да служат те като средство за възпроизводство на семейната общност на нивата в селскостопанския труд. Напротив, става въпрос за нуклеарно семейство, което има задача, има отговорности към тези деца, то желая да бъдат те образовани, те да имат перспектива, те да имат бъдеще. Тоест, съвършено лично цивилизационно ниво.